Здравейте, аз съм Алина, професионалния гримьор на Avon България. Днес с моя модел Бояна ще ви покажем как да използвате някои от четките за грим на Avon. Ако обичате да нанасяте фонди от тена с четки, Avon предлагат Бояна два вида. Едната е много по-стегната, другата е пухкава, която става за нанасяне и на база и на крем. За мен тя ми е удобна за нанасяне на течен фонди от тен, какъвто ще сложим сега. И с кръгови движения се разнася много лесно. А другата на мен ми е много удобна за нанасяне на коректор. Малко пудра да фиксираме. Четката е много мекичка и много пухкава. Само погалваш лицето с нея от Т-зоната. Айде, Бояна, и малко контур. Четката за контур е изсечена под ъгъл. И това ти улеснява движението и манипулацията на четката още повече. Просто я поставяш в дъбната част на скулата. Супер, това е достатъчно. И за да завършим скулите, малко руш. Да, така усмихвай ми се. И го нанасяме точно в най-спъкналата част. И тази фина четка е за хайлайтър. Съвсем лекичко по най-най-най-спъкналата част на скулите. Тоест по самата кост. Малко сенки. Ти какви цветове харесват ли ти, тези, които са малко по-телесни? Да, най-вече аз не харесвам чак толкова силен грим. Да, т.е. нещо много по-естествено да направим. Да. Окей, добре, с тази четчица, която е съвсем лекичка, може да нанесеш по целия клепач. И след това, ако искаш да смесиш с друг цвят, ще ти покажа блендър четката. Една от най-лесните за употреба четки е блендър бръш. Ето тя е пухкава четчица, с която ако решиш да смесиш два пигмента, ще стане много лесно, както сега ще сложим този. И няма да има рязка граница, което е много важно. И след като сме сложили малко спирала, ще завършим визията на очите с оформяне на веждите. Те са много важни, защото са рамката на лицето. С тази ъглова четка. С нея много лесно можеш да се движиш по-посока на косма и по този начин веждите да изглеждат по-естествени. Да, аз винаги съм се притеснявала да не прекаля с веждите. Но... това е важно, просто да е по-посока на косма и пигмента да е една идея по-светъл от самия косъм на веждата. Освен ако не търсиш друг ефект, разбира се. И ако искаш да постигнеш по-естествен ефект, може да смесиш два цвята сенки, като по-тъмният го нанасяш от арката надолу, а в подножието на веждата нанасяш по-светлия. В случая по-светлият е soft brown, а по-тъмният deep brown. Така че с по-светлия пигмент нанасяш в началото на веждата. Става леко омбре на веждата. И последната четка, която ще ти демонстрираме, е тази за червил. Тя идва с капаче. Тя идва с капаче, т.е. можеш много лесно да я носиш в чантата и да коригираш, ако се налага. И достига до всяко ъгълче на устните. Т.е. ако на теб ти е удобно да нанасяш червилото от гилдата директно, след това, ако искаш да направиш малко по-графични ъгълчета, можеш да си помогнеш с четката. За по-голяма прецизност. Точно, да. И знам, че ти обичаш по-червени кавинюланси, затова ще сложим Ruby Kiss. Сега червилото ти е абсолютен мат, но ако искаш да сложиш гланц отгоре, защото си харесваш просто цвета, но искаш да блести и не искаш да изцапаш апликатора на гланца, просто си слагаш на ръката и отново с четката за червило го поднасяш към устата. Това беше порцията четки за днес. В каталога има още много. А гледайте и другите видеа, в които ще ви покажем още много техники за грим на различни типажи лица. Благодаря ви и до скоро!